Александър Железнов е магнетичен човек, широко скроен, ведър и изключително общителен. Той е само китарист, но това не му пречи да се превърне в виртуозен изпълнител и за това често го канят да свири на различни рок-фестивали. За първи път посещава България, а престоят му в Русе бе кратък, само за денонощие. Чувствам се много добре в Русе, защото градът е много красив и приятен. Отдавна исках да дойда тук, имам покани, но заради многото работа и постоянните ми пътувания все не успявах. Сега се радвам, че съм тук. Саша Железнов е родом от северния украински град Чернигов, но в момента живее и работи в Москва. Завършил е Националния институт по изкуствата в град Харков и се занимава основно с рок-музика и организиране на музикални събития. Работи с украински, руски и молдовски изпълнители. По време на концерта си пред русенци той не просто успя да повиши градуса на настроението, но и накара малцина от публиката да запеят с него. Мы ведем войну уже 70 лет, нас учили, что жизнь это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой.